Здравейте хора, това е 9-ти епизод на да играем XCOM Enemy Waiting. Последно, мисля, че имахме една мисия и ще получим пари или Support Лейтенант. Да видим само как сме в парите, имаме много. Така че явно ще направим тази с Support Лейтенант. И да. И да отиваме. Доколко спомням, аз си направих няколко брони, но да, само момент да видя всички ли са. Не, Axel. Значи ще вземем DJ. Доста хубаво. Не, всъщност имаме Assault. Те няма да вземем, а пък ще вземем някой саппорт. Ето, например. Да, сега да екипираме с брони. Доста хубаво, виждате, имат броня вече. Къде ти е медикита? Ето го. И на теб ще трябва да дадем един медикит. На теб една броня. Да. На теб също една броня. И на теб една броня. Да, доста готино. И другия е мека. Да. Доста хубаво. И да отиваме на мисията. Ще получим Лейтенант Support, което е супер. Така че имаме причина да успеем. Стигнахме до мисията доста бързо. Тя е в Бирмингам Сити, Великобритания. Не би трябвало да е нещо особено. Трудна мисия, но аз имам класни войници. Така че ще видим как ще се свърши. И да отиваме. Така, тук сме. Да се огледаме. Сега не виждаме нищо. Значи снайпер ще се качи до тук. Да видим сега. И ги виждаме, това са плаващи. Не е лошо. Но просто снайпер ще слезе додолу. Понеже там няма прикритие. И всъщност бих искал да дойдеш до тук, Мак, и да стреляш по него. Ще го целиш, но няма да го убиеш. Наистина вече не трябват нови пушки. Бих искал обаче DJ да използва Run and Gun и застане до тук. И виждаме и другия. Той има... Да видим също този. И го убихме. Доста хубаво. War ще застане тук. Другия ход ще ги гръмнем. Келли Покс ще дойде ето тук. Да, доста хубаво. И Мека, който е номер 6, ще застане тук. Да, доста хубаво. Да видим той какво ще направи. Най-вероятно ще стреля по Мека. Не, ще бяга. Доста при това.
Но снайпера просто го вижда за 100% и ще го убие моментално. 100% хедшот. Да. И получава повишение. Доста готино. Да видим сега. Ти можеш да изтичаш до тук. Да, Мека ще дойде до тук. И това, дами и господа, е кибердиск. Това е един от най-опасните извънземни в цялата игра. Изобщо не подценявайте кибердиска. Той просто е много опасен. И ще застанем до тук с него, за да му обмъкнем реакцията, понеже имаме светкашни рефлекси. Всъщност не. Бор, значи, ще се стане до тук. Да видим сега той какво ще направи. Ще се затвори и ще се придвижва. Сега ще стреля по него и доста мощен удар, както виждате. Дрона идва, той е за да лекува кибердиска и не оцелва за едно здраве. Той не е особено опасен. Добре, можем да убием дрона. Да, що пък не. Така убихме го. Сега можем да се концентрираме върху кибердиска. 40%. Значи, според мен обаче, могат да бъдат повече. Да видим дали ще го оцели. Не, няма да го оцели. Да видим от тук. С Rapid Fire. И го оцели за 5. Но втория пропусна. Мак ще дойде тук. Другия ход той има огнени патрони, които правят много демидж срещу кибердиск. Само момент. Изгубихме мелда, май. Да, изгубихме един мелд, но не е толкова лошо. Защото в момента се занимаваме с кибердиск. Аз съм уже няколко медни граната. Вай, забравих да взема мелда. Нищо. Полагам. Се справим. Да видим сега, той ще направи нещо. Това са тънки хора. Тънки хора. И сикари. Кибердиска ще се предвижи. И да видим сега. Ти имаш ли прицел върху него? Да. Да, 4 здраве при затворен кибердиск е много хубаво. И още 4 здраве. Прекрасно. Моето оцели го. Не, няма да го оцелиш. Да видим Мека. Той може да се качи догоре. Ще го убие ли? Не, няма да го оцели! О, боже мой, това е много лошо.
Нека просто използваме Running Gun. Изключително важно ми е да убия кибердиска. Не, никой ли няма да го оцели? О, боже мой! Какво се случва тук? Какво става тук по дяволите? И с последния войник буквално успяхме да го убием. Това е невероятно. Да видим тези какво ще направят. Те се придвижат доста. И сигурно ще оттроят някой. И те стрелят по нас за 3 здраве. А той ще стреля по мека. Знаете ли какво? Просто се стана тук. Защо нямам патрони? Ще презаредим. Ще си драмим този печалък. Това доста готино. Ти ще презаредиш. А ти също ще вземеш. Не, ти ще презаредиш. А Кели ще вземе този мейл от другия ход. Видим какво ще направят те. Ще стреля по-мека. Това не е хубаво. Явно нищо няма да направят. Знаете ли какво? Не възразявам. Не го виждаш? О, боже мой. Само ти ли го виждаш, човек? Моля те. Това е доста хубаво. 8 здраве. Ти ще презаредиш. Ти ще се качиш другия ход догоре. А пък Якуб ще дойде тук. Да, доста хубаво. Другия ход ще ги излекувам. Ти ще вземеш Милда и ще се качиш до тук. Доста хубаво движение изминава Бокс. Така. И да видим какво ще направят извънземци. Доколкото помня, имаше 2 сикара. Не ги чуваме. Да видим. Да. Щом видях това, значи знам за какво става въпрос. Тук мина един сикар. 100% съм сигурен в това. Да видим, ще го излекуваме. Значи... ще се станеш до тук. И ще излекуваш мека. Да.
Доста хубаво. Мека ще наблюдава. Снайперът също. Пък ти ще се качиш. Да видим сега. Какво ще направят? Ето един снайперът има реакция. Той вече го уби, но снайперът отново ще наблюдава. Отново ще наблюдаваш, ще наблюдаваш, ще наблюдаваш, ще наблюдаваш. Не, ще излекуваш мека. И ти ще презаредиш. Наблюдавай. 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 И да. Да видим какво ще направят. Нищо. Хайде. Направете поне нещо. И ето го. Виждаме го. Имам реакция от Маникъс много хора. Да. И това беше мисията. 8 убити, не загубихме никого, взехме само един мелт. Но имаме доста мелт, така че не е проблем. Имаме повишение. Филипа, Клеймор, Маникъс стана майор. Вече когато е в половин прикритие ще се брои за цяло. Доста хубаво и всички са активни. Ой, можем да направим аутопсия на кибердиска, на дрона. Паниката се увеличи в Северна Америка, в Южна Америка и получихме лейтенант Съпорт. Така, да. Се увеличава паниката там. Добре, значи ние в момента строим или нещо. Power генератор. А пък после ще можем да си направим как стане това. Satellite Nexus. И да видим правя ли сателити. Не, ще ми трябва доста. Нямам нито един, и ми трябват 6. Да, доста хубаво. Да видим сега. И си направихме Power генератор. Доста хубаво. И сега би трябвало, всъщност да изкопаем тук. По-важно ми е Satellite Nexus. Да, доста хубаво. За 21 дни ще бъде готов. Тук ще си направим Foundry. Да, доста хубаво. Да видим сега какво следва. НЛО във Франция. Голям скаут. Имаме 2 кораба, така че би трябвало да го свалим. Не е толкова голямо. И го свалихме. И да отиваме.
Така, мисля, че това е отборът ни. Всички са добре. Само момент. Имаме един нов войник. Хич. Димка, спринтьор, филд медик и ревайв. И ще вземем него. Make all и teams. Пушка и медикит. И да го кустомизираме. Да, доста хубаво. Да, имаме общо 6 медикита. Арктрола, скоп. Да. Да ги изпращаме. Стигнахме до мисията. Да, мисията е във Франция. Там приземихме НЛО-то. И да видим. Да отиваме. Това е снайперът ни, него ще го предвижим последен. И още от тук ги виждаме. Това е нов войник на извънземните, създаден с тази игра. Като нашия мек е, но с извънземно. Значи един сектоид, пъхнат в броня. Виждаме тук. Значи той не наблюдава, но понеже ние имаме след така вечни рефлекси, можем да се доближим още. Да, ето както виждате. Мектоид. Той има плазмена пушка, която е доста мощна. Но не колкото моите. Сега ще пробвам двойна стрелба. Един. И счупихме нещо като негово прикритие. Добре, да видим сега ти. Ще застанеш тук. И ще стреляш по него. Ще го оцелиш за 4 здраве. Ще застанеш тук. И отново ще стреляш по него. Отново за 4 здраве. Доста хубаво. Да видим сега. Мека. Стане до тук. И го виждаме. Да видим дали ще можем да го убием. Точно така. Бихме го. Да, доста хубаво. И всъщност да видим дали не можем да качим снайпера на високо. Видяхме Мелт, който ще вземем с Абдулах Шазах. Да видим какво ще направи сектоида. Ще бъде подсилен от друг сектоид. Да видим сега. Той ще стреля по мека, няма да го оцели. Така, да видим сега. Ти ще застанеш ето тук. И виждаме си Икари. Добре. Да видим сега снайперът не вижда никого.
Ще застанем до тук с нея. Така, ще стреляме по него. Така, убихме го. Сега ще застанем тук с Уилиам Еванс. Да. А с теб ще застанем... Не знам. Тук. Да, доста хубаво. А Мека ще отиде с хевито ни. И Мека ще получи повишение. Добре. Това е хубаво. Секто най-вероятно ще се оттегли. Или просто няма да прави нищо. Ще стреля по нас и ще ни рани за 3 здраве. Добре, изобщо не ми пукаш, просто ще го убия с снайпера. Да, доста хубаво. Да видим сега. Ти ще вземеш този мелт и ще отидеш до там. И виждаме мелт, който ще се опитам да взема. Имам само 4 хода. Кейли също ще тича. Мека пък ще наблюдава, защото едни сикари, доколкото си спомням, се въртяха наоколо. И да, това е причината Мека да наблюдава. Добре, DJ вече изостава, така че ще го продължим напред. И ето го сикара, обладава снайпера ни. Имах усещането, че това ще се случи. Да видим сега. Ще го убиеш ли? Да. Доста хубаво. Да видим, ти можеш ли да отидеш до тук? Да, и ще застанеш зад Мелда. Да видим, Кейли ще дойде тук. Ти ще наблюдаваш. Ти ще наблюдаваш. И ти ще наблюдаваш. Добре, снайпера вече застава, така че ще се придвижим напред. Едуард пък, той няма патрони. Но другия ход ще презареди. Добре. Да видим сега, ти ще вземеш този мелт. Ти ще дойдеш до тук. Доколкото виждам, малката стаичка е тази. Така че ще застанем до тук. Мека ще наблюдава. Ти ще наблюдаваш. А пък ти ще дойдеш до тук. И да видим сега какво ще направят извънземните. Нищо. Знаете ли, не възразявам. Да видим, Кейли ще отвори вратата и... Тук няма нищо. Странно.
Обикновено външния е тук. Видим сега. Се придвижим. Дори с снайпера. DJ пък ще дойде до тук. И ще презареди. А пък ти ще дойдеш ето тук. Да, доста хубаво. И ти ще дойдеш ето тук. Да видим сега. Това не е нормално да няма външен в едно НЛО. По принцип във всички НЛО има, освен няколко в края на играта, но сме далеч от тях. И тук няма нищо. Странно. Значи ще влезем в тази стаичка. Другия ход. Добре, аз сега просто ще презаредя. Ти ще дойдеш до тук. Това е много голяма тъпотия да има тези сикари, които да са невидими и да ги чакаме просто да излязат. Да видим сега. И дори не чуваме нищо. Какво става тук? И ето го! Най-накрая. Външния. Да, уби го. Така. Сега остана един сикър. Да видим кога ще се появи. Ето го точно сега. И го убихме. И това беше мисията. Убити 6 извънземни, не загубихме никого, взехме 2 мелда. Перфектно. Всички са активни и имаме 3 повишения. Джак Кели е майор, вече може да носи по 2 неща. Оливър Диджей е капитан и ще има Close Combat специалист. Когато някой противник е близко до него, ще има реакция. Да. Ти ще имаш това. Това е самия мек да е прикритие. Значи сега едно е пълно прикритие. Доста хубаво. Имаме 4 счупени летателни компютъра. Доста лошо. Ако бяха здрави, ще да ни бъдат от полза. Строим Satellite Nexus, да видим сега. Термогенераторът е готов. Вече имаме изобилие от ток. Да видим. Това е Exalt мисия. Да видим кой носеше. Аз го взех.
ето ти, отивай. Те искат газ гранети, ще ни дадат 190 кинта. Да видим какво би струвало да направим такива газ гранети. 4. Да, добре. Ето. И получихме 190 кинта. Да видим притисните лазери. Проучихме ги. И вече можем да си правим лазерна помпа и лазерен снайпер. И сега ще проучим тежките лазери. Да, доста хубаво. И всъщност ще си направя един лазерен снайпер. Готино. Сателитите ще бъдат готови след 13 дни. Стоят Nexus след 14. И да видим сега. Ще има някаква мисия. Да, НЛО голям скаут в Япония. Но за НЛО-то ще отидем в другия епизод. Благодаря, че бяхте с мен. Аз съм Иван Христов и ще се видим в следващия епизод.